Кето диетата, позната още като диета на Аткинс, е може би най-популярната в световен мащаб. Тя е особено популярна сред отслабващите, тъй като за нея се твърди, че води до по-ефективни резултати. Около кетогенната диета обаче има и много заблуди и неясноти. Ако и за вас кето диетата крие повече въпроси, отколкото отговори, то това видео е точно за вас. В следващите минутки ще научите всичко най-важно за този тип хранене. Здравейте, аз съм Тихомир Велев от BB Team и в днешното видео ще обърнем внимание на кетогенната диета. В края на видеото ще може да се похвалите, че знаете всичко най-важно за нея. Да започнем от самото начало. Защо този тип хранене се нарича кето или кетоген? Причината е, че структурирането на менюто е такова, че да води до така нареченото състояние на кетоза в нашия организъм. Кетозата е състояние, при което се наблюдават високи нива на кетонни тела, или накратко кетони в организма ни. Кетоните представляват група от 3 молекули – ацетоацетат, 3-бета-хидроксибутират и ацетон. Какво обаче ги прави толкова специални? Човешкото тяло разчита на 3 основни хранителни вещества като източник на енергия – въглехидрати, мазнини и протеин. Въглехидратите и мазнините са основният източник на енергия, а протеинът се използва като такъв в много малка степен. Попадайки в кръвообращението и след последваща обработка на тези хранителни вещества, те се разграждат до съставните си части, а именно въглехидратите предимно до глюкоза, мазнините до масни киселини и протеинът до аминокиселини. Повечето органи могат да използват като източник на енергия както глюкоза, така и масни киселини, но за разлика от останалите, мозъкът ни разчита почти изцяло на глюкозата, тъй като мазнините не могат да преминат кръвно-мозъчната бариера. И тъй като в реалността има най-различни фактори, които могат да доведат до дефицит на глюкоза, например продължително гладуване поради липса на храна, като механизъм за оцеляване, мозъкът има способността да използва друг тип гориво – кетоните. Ацетоацетатът и 3-бета-хидроксибутиратът също могат да се използват като източник на енергия от много органи в човешкото тяло, което това е необходимо, разбира се. Затова и на тях може да се гледа като на алтернативно гориво. Тези кетони се синтезират в черния ни дроб чрез процес, наречен кетогенеза. Но това може да се случи само при някои специфични условия, едно от които е нивата на хормона инсулин в организма ни да са много ниски. Затова и кетогенната диета е бедна на въглехидрати, но за това след мъничко. Класическата кетогенна диета се създава още през 1920 година. По това време вече има някои научни трудове, показващи значително подобрение на симптомите и значително намаляване на припадъците при хора, страдащи от епилепсия, които преминават през известен период на пълно гладуване. Учените от Mayo Clinic, търсейки начин да имитират възможно най-много от метаболитните адаптации на организма при пълен глад, стигат до кетогенната диета. Кетогенната диета в оригиналния си вид е създадена с чисто терапевтична цел, като възможно решение при хора, при които медикаментозната терапия не дава задоволителни резултати. Това е едната причина за популярността на този тип хранене. Изключвайки доказаната ефективност при епилептици, в днешно време популярността на този тип хранене се гради основно на някои твърдения, че кетогенната диета води до по-ефективно отслабване в сравнение с други типове хранене, които съдържат повече въглехидрати. Дали обаче това е така, ще ви споделя след мъничко. Сигурно някои от вас вече се питат как изглежда една кетогенна диета. През годините този тип хранене придоби някои промени и на този етап има няколко различни типа. Общото между всички обаче е, че храните богати на въглехидрати са значително ограничени. Причината за това е, че въглехидратите са едно от хранителните вещества, които имат способността да покачват значително нивата на инсулин в организма ни, което не позволява синтезирането на големи количества кетони. На първо място нека обърнем внимание на класическата кетогенна диета. При нея между 80 и 90% от хранителните вещества за деня са под формата на мазнини, 10 до 15% се отделят за протеин, а въглехидратите са едва около 5%. За набавянето на мазнини се набляга на различни масла, особено кокосово, зехтин, ядки, мазни риби и други. Протеинът се набавя чрез мазни меса и риба, а въглехидратите основно чрез зеленолистни растителни храни. Тъй като този тип диета се използва основно с терапевтична цел, включително и при малки деца и новородени, при класическата кетогенна диета често се изисква хоспитализация, за да може пациентът да бъде наблюдаван от екип специалисти, запознати в детайли с този режим. Изисква се стриктен контрол и следене на калориите в храната.
Често диетата се стартира с 1 или 2 дни пълно гладуване. Когато се използва с цел подпомагане на отслабването от фитнес любители, класическият вариант е по-рядко използван, тъй като е най-труден за спазване в дългосрочен план. Модифицираната Аткинс диета, позната още като диета на Аткинс или Аткинсова диета, е една от най-разпространените модификации на кето храненето. Причината за това е, че тази вариация на диетата е също с много висока терапевтична ефективност, но е много по-лесна за следване, не е толкова рестриктивна и намалява част от негативните ефекти на кетогенното хранене, които ще споменем след мъничко. При диетата на Аткинс мазнините в храната се намаляват до около 60-65%, протеинът се увеличава на около 30-35%, а въглехидратите могат да достигнат и 10% в зависимост от теглото на следващия и наложения му калориен прием. Най-важното си остава да се достигне и поддържа състояние на кетоза и според това приемът на хранителни вещества може да се напасва допълнително. При модификацията на Аткинс не се изисква задължително стриктен контрол върху количеството храна. Всъщност диетата на Аткинс е вариацията, която се използва изключително често като средство за отслабване. Хранителен режим, при който на човек му е позволено да яде колкото иска и да отслабва въпреки всичко. Това, разбира се, не е точно така, но чрез такъв маркетинг диетата се здоби с висока популярност. Модификацията с нисък гликемичен индекс е много близка като разпределение на макрохранителните вещества до тези на Аткинс. Този хранителен режим следва общо взето същото разпределение. 60-65% за мазнините, 30-35% за протеина, 5-10% за въглехидратите, но тук се обръща и сериозно внимание на гликемичния индекс на храните, които се консумират. На практика хранителният режим позволява да се яде всичко, което е с гликемичен индекс под 50. Ако за първ път чувате термина гликемичен индекс, в коментарите под видеото ще добавим линк към наша статия, която може да прочетете. Последната популярна модификация, за която ще ви споделя, е кетогенната диета на база средноверижни триглицериди или MCT кетогенна диета. Мазнините в храната могат да бъдат класифицирани според дължината на веригата масни киселини. MCT е абревиатура на средноверижните триглицериди. За разлика от дълговерижните триглицериди, средноверижните се обработват по малко по-различен начин, позволявайки им да бъдат много по-бързо усвоени, да постъпят директно в черния дроб и да бъдат метаболизирани до кетони. По този начин образуването на кетони в организма се стимулира допълнително, позволявайки в хранителния режим да се включат повече протеини и въглехидрати, без това да попречи значително на процеса на синтезиране на кетони. За разлика от другите модификации, реализирането и препоръките за MCT кетогенна диета варират според различните клиники и специалисти. Въглехидратите са ограничени до около 5-10%, но мазнините могат да варират между 60 и 80%, а протеинът съответно между 15 и 30%. Най-важното нещо за тази модификация е високият прием на средноверижни триглицериди. Препоръките варират, но между 30 и 60% от общото количество мазнини за деня следва да бъде под формата на средноверижни триглицериди. Тъй като високият прием на средноверижни триглицериди може да доведе до стомашни неразположения, количеството им се напасва най-вече според толерантността на следващия този тип хранене. Колкото по-голям процент от мазнините са под формата на средноверижни триглицериди, толкова по-добре, като е препоръчително приемът им да е разпределен по-равно през целия ден. Като приемът може да се подпомогне и чрез хранителни добавки, съдържащи средноверижни триглицериди. Хората, които чуват за първи път за кетогенното хранене, обикновено си задават въпроса: безопасно ли е да се храним така? Нивата на кетони в организма ни при нормални условия са изключително ниски и се увеличават само в определени ситуации. Например, продължително гладуване, хранене с много малко въглехидрати и повече мазнини, продължително физическо натоварване, но също така и при физиологични заболявания, като диабет тип 1, например. Нивата на кетони в организма ни се смятат за нормални при стойности под 0,5 до 1 ммол, умерени при стойности между 1 и 7-8 ммол и опасни при стойности над 10 ммол, при което настъпва и състоянието наречено кетоацидоза. Тук трябва да споменем едно много важно нещо, а именно разликата между кетоза и кетоацидоза, които много хора бъркат. Кетоацидозата е опасно за живота състояние на изключително високи нива на кетони в организма. До кетоацидоза може да се стигне основно при заболявания като диабет тип 1, в случай, че болният не си инжектира на време инсулин, както и при приемане на високи дози изопропилов алкохол, както и при рязкото спиране на алкохол след дълго злоупотребяване с него, така наречената алкохолна кетоацидоза. При нормални обстоятелства обаче организмът разполага с всичко необходимо, за да контролира нивата на кетони.
При здрави хора нивата на инсулин и глюкоза почти никога не падат толкова ниско, че кетогенезата да излезне извън контрол. Дори след няколко дневен пълен глад или спазването на кетогенна диета, нивата на кетони не надвишават 7-8 милимола и това не носи опасност за здравето. В повечето случаи кетогенната диета не крие сериозна опасност за здравето и живота, но крие някои други потенциални проблеми. Най-разпространените странични ефекти и неразположения се наблюдават основно при класическия вариант на диетата заради тоталното изключване на определени групи храни. Често срещани възможни странични ефекти са, например, запек, гастроезофагиален рефлукс, повишен глад и апетит, основно първите дни, докато организмът не се адаптира към кетозата, дефицит на някои хранителни вещества, например калций, селен, цинк, мед, магнезий, витамин D, витамините от група B също така и L-карнитин. Има също така повишен риск от появата на бъбречни камъни и промяна в липидния профил. За кого обаче е или не е подходяща кетогенната диета? Кетогенната диета може да е от помощ за някои хора, но за други пък съвсем не е препоръчителна. Кетогенната диета може да е от полза при определени заболявания, като например за намаляване на припадъците при болни от епилепсия, все пак това е основната причина за създаването на този тип хранене. Може да е от полза също така при дефицит на ензима пируват дехидрогеназа, при дефицит на клетъчен рецептор GLUT1, при мигрени и при борба с диабет тип 2. Кетогенната диета във всичките вариации е противопоказна при хора с специфични заболявания, нарушаващи метаболизма на мазнините. Например, първичен дефицит на L-карнитин, дефицит на ензимите карнитин палмитол трансфераза, карнитин транслоказа и пируват карбоксилаза. Кетохраненето е противопоказно и при наличието на дефекти в процеса на бета-оксидация, който е част от процеса на използването на мазнините за енергия в клетките. И не на последно място по важност, този тип хранене не е препоръчително и при бременните жени. И все пак, ако чисто здравословно нямате проблем да следвате този тип хранене, изниква въпросът дали е подходящ за спортуващи и при какви типове спорт е подходящ. Макар научните изследвания по тази тема да не са малко, данните са много противоречиви и повечето от изследванията имат много сериозни недостатъци. Повечето от тях дори не са преминали процеса на рецензия в научната литература, което поставя надеждността им под въпрос. Повечето научни данни към момента имат сходно заключение, че когато се търси максимална и оптимална спортна производителност, включително и при аеробни и анаеробни спортни дейности, е необходимо приемането на поне умерено количество въглехидрати. За повечето обикновени фитнес любители, които нямат сериозни спортни амбиции, кетогенното хранене едва ли ще е проблем, но ако търсите максимална производителност в тренировките си, без значение от какъв характер са те, то консумацията на прилично количество въглехидрати е от значение. Разбира се, изниква и въпросът за мускулната маса. Пречи ли липсата на въглехидрати на изграждането на нова мускулна тъкан? За съжаление няма почти никакви научни данни, следващи ефикасността на кето диетата, когато приоритет е покачването на мускулна маса. Може би единственото към момента изследване е това на Варгас и екип от 2018. В него заключението на авторите е, че кетогенното хранене не е по-ефективно от храненето с повече въглехидрати за покачване на мускулна маса, но за съжаление експериментът има един сериозен недостатък. Една от основните цели на експеримента е и двете сравнявани групи да са в калориен излишък. Но за съжаление кето групата не е успяла да изпълни това условие и вероятно дори е била в съвсем лек калориен дефицит. Това е и най-вероятната причина за по-слабите резултати в сравнение с другата група. През 2019 година Антонио Паоли публикува научен труд, в който описва различните механизми за мускулна хипертрофия и показва, че на теория няма механизъм, при който кетогенното хранене да вреди или да пречи на покачването на мускулна маса. От друга страна пък се знае, че по-високите нива на инсулин могат да бъдат от полза за процеса на мускулния протеинов баланс, но това се случва в много специфични условия, например недостатъчно протеин, които на практика не се случват особено много. В крайна сметка на този етап не може да се каже категорично как кетогенното хранене се сравнява с това съдържащо повече въглехидрати. Съветът ми, ако сте обикновен фитнес любител и нямате професионални амбиции в бодибилдинга, да не се притеснявате за това. Ако обаче имате намерение да се състезавате и развивате в света на професионалния бодибилдинг, то за по-сигурно бих препоръчал да избягвате този тип хранене. Кетогенната диета и всичките вариации придобиха огромна популярност заради маркетирането им като по-добър и по-ефективен хранителен режим за отслабване.
През последните 15 години броят на научните трудове, изследващи ефикасността на нисковъглехидратното хранене, не спира да расте. Немалка част от тях показват и доказват ефективността на диетата. Немалка част сравняват и този тип хранене с високовъглехидратно и откриват по-добри резултати. Проблемът на повечето такива изследвания е, че имат сериозни недостатъци. Повечето, например, не са проведени в метаболитни отделения, а пък при много други се наблюдава и липсата на изравняване на калориите и на количеството протеин, което приемат участниците в изследванията. И количеството калории, както и количеството протеин, са многократно доказвани като важен фактор за отслабването. Ако те не са изравнени при различните участници, няма как да се направи извод, че точно ниските въглехидрати са единствената причина за по-добър или пък по-лош резултат. Може би най-добре контролираното изследване към днешна дата е това на Кевин Хол и екип от 2016 година. В него количествата протеин, които са консумирали и двете групи, са били приравнени. Още по-интересно и важно е, че измерванията в експеримента са правени в метаболитна камера. Това е стая, в която участниците прекарват много дълго време и която стая е оборудвана така, че позволява измерването и проследяването на най-различни неща. Едно от тях, например, е колко енергия изразходва човек и какво гориво се използва за енергия. Дали протеин, дали въглехидрати или пък мазнини. Този тип изследвания са много малко, тъй като са много скъпи, но пък резултатите често са с най-голяма точност и надежност. Резултатите от експеримента на Кевин Хол показват, че за редуцирането на телесни мазнини не е имало значение дали и с колко въглехидрати са се хранили хората, съответно дали са били или не са били в кетоза. Това се потвърждава и от много други и много добре контролирани изследвания, като тези на Джонстън, Шонен, Сегал и Саксон, Бринкворт и техните екипи. Това, с което кетогенното хранене може да отползва при някои хора, е, че води до по-високи нива на ситост, съответно и по-ниски нива на глад. Това се наблюдава редовно в научните изследвания, както и в практиката. За сметка на това, този тип хранене обаче е много ограничаващ и много хора не успяват да го следват в дългосрочен план. Резултатите на този етап могат да се обобщят така. При равни други условия, нисковъглехидратното и кетогенното хранене водят до също толкова ефективно отслабване, както и високовъглехидратното. Най-важното си остава да се следва режим, който е най-удобен и вкусен за индивидуалния човек и той ще може да се придържа към него в дългосрочен план. Кетогенното хранене, ако е добре структурирано, може да бъде напълно безопасен начин на хранене и не пречи да бъде следван дългосрочно за неограничено време. Въпреки това обаче, ако решите да се храните така, обърнете внимание и на рисковете, които крие. Като изключим ефикасността при определени заболявания, като епилепсията например, основната причина за следването на този тип хранене следва да бъдат най-вече вкусовите предпочитания. Много хора следват кетогенното хранене само заради твърденията за по-висока ефективност при отслабването, но нашият съвет е да не се подвеждате и това да не е единствената причина за да се храните така. Ако решите да се храните така, препоръчваме да избягвате класическия вариант на хранителен режим и да се спрете на по-малко рестриктивна модификация, например тази Наткинс е подходяща. Професионални атлети и спортисти, които държат на максимална тренировъчна и състезателна производителност, съветвам да се насочат към друг тип хранене, съдържащо повече въглехидрати. Кетогенно хранене или не, основният движещ фактор за отслабването си остава калорийният баланс. Препоръчвам ви да изгледате това наше видео, в което ще научите всичко най-важно за него. Не забравяйте да се отбиете на нашия уебсайт bb-team.org, където може да разгледате услугите, с които можем да ви бъдем полезни. Благодарим и на нашите партньори за възможността да снимем това видео в тяхната зала за високоинтензивни функционални тренировки Skillbox by Atama. Скоро!